това видео искам да поговоря малко повече за трансмазните. Това е една тема, за която много хора попитаха и аз не се смятам, че е адски важна, защото може да има ефект върху абсолютно всеки един от нас и понякога дори може би не подозирате откъде може да изкочи някаква трансмазнина. Важно нещо е да разберете какво точно са трансмазнините. За разлика от ненаситените мазнини, наситените мазнини имат двойна връзка между въглеродните атоми. Понякога тя може да е симетрична, понякога може да е абсолютно обратна. В момента буквално унищожавам биохимията, затова намерих една много яка картинка, която да ви покажа, за да видите за какво става въпрос. По-важното нещо в случая е, че има няколко вида трансмазнини. Едните ние приемаме натурално от нашата диета. Те се намират предимно в месо и млечни продукти, тъй като когато пасищните животни ядат трева, определени бактерии в техните стомаси преобразуват наситените мазнини в трансмазнини. Ние след това ги приемаме чрез храната и млякото. Но важното е, че няма какво да се плаща от тях. Те всъщност могат да бъдат дори полезни. Например, кола, един много популярен суплемент сред бодибилдерите, всъщност е точно такава животинска трансмазнина, която се намира доста в млечните продукти, но хората постоянно се опитват да ни убеждават колко е полезна тя. Аз няма да изпадам в тази тема точно днес, знаете, че са малко по-консервативно настроени към добавките. От друга страна обаче имаме промишлено произведените трансмазнини, които най-често се произвеждат или чрез обработка на нормална растителна мазнина на изключително огромни температури за много дълъг период от време. Например, пържени картофи в фритюрни, в Макдоналдс или в Бъргър Кинг, дори в домашни условия в интерес на истината. Или чрез процес, при който буквално се добавят водородни атоми към тези растителни мазнини и те стават твърди в пристайна температура, съжалявам много. Какви са ползите от това? Ами, много по-лесни са за употреба, за консумация. Маргарин е много по-ефтин за произвеждане от маслото, а е наистина сходен. Много по-дълго издържат тези продукти в един магазин или в склад на някой производител. Като цяло ползите са предимно практически за хранително-вкусовата индустрия, говоря, от гледна точка на цена, на по-продължителен живот и приложение в различните видове храни. Но проблема с тази практичност и тази ниска цена е, че тези трансмазнини могат да имат наистина сериозни негативни последствия за ваше и вашето здраве. Първите проучвания, които разглеждат вредните качества на тези трансмазнини, всъщност са свързани с сърдечното здраве, с липидния профил и разглеждат връзката между трансмазнините в диетата и холестерола. Общо зато това, което се открива е, че трансмазнините водят до по-висок общ холестерол, което естествено е лошо за вашето сърдечно здраве. По-нови проучвания по темата показват, че трансмазнините могат дори да променят структурата на клетъчните ви мембрани, особено тези в мозъка, и да попречат на някои невротрансмитери в мозъка да комуникират помежду си, което може да доведе до заболявания като Алцхаймер и като цяло понижено ментално представяне. Това е изключително значимо за абсолютно всеки един от нас. Но освен това има много други негативи от трансмазнините. Има проучвания, които разглеждат връзката между инсулиновата чувствителност, в частност понижената инсулинова чувствителност, диабета и трансмазнините. Също така трансмазнините имат възпалителен ефект в тялото. Хронично високите нива на възпаление не са добри. Ние това сме го обсъждали в нови клипове, така че няма да вчуят много по темата. Общото, много позитиви, само негативи. И въпросът тук е: как да избягаме от трансмазнините? Това е най-важното нещо на този етап. Както разбрахте, наистина са доста вредни. Първото и най-важно нещо е в домашни условия никога да не пържите в фритюрник или просто да потапите нещо в горящо олио, защото това е най-лесният начин да си добавите трансмазни към ястието в домашни условия. Всъщност има интересни изследвания, които показват, че когато печете на много висока температура в фурна храна, дори да има мазнини,
те не се променят толкова много. Също така, дори в тиган, когато пържите, мисля, че маслото, това поръчване, което говоря, беше нагорещено до 275 градуса, което е адски високо и най-вероятно сигурно, ако направи това вкъщи, ще почне да пуши, ще включи всякакви аларми преди да успеете да сготвите нещо. Отново не откриват изключително голяма промяна в структурата на мазните. Няма супер много трансмазнини, които се получават следствие на това. Това не означава, че трябва да пържите супер много и на високи температури. Моята препоръка е да не прекалявате с мазнините, когато пържите или печете, и да ползвате умерени температури, като това не повлиява толкова много на хранително-вкусовите качества на храната, но сигурност може да ви предпази от някакви допълнителни трансмазни, които не искате в вашата диета. По-лошо обаче са пакетираните продукти и най-вероятно дори в храни, които не подозирате, може да се намират трансмазни. Това са дори хлябовете, някои пакетирани напитки, всички пакетирани сладки неща обикновено ползват именно хидрогенизирани мазнини, растителни мазни. Това са точно лошите трансмазни, от които ние искаме да избягаме. В крайна сметка, моята препоръка в случая е, ако ви се яде нещо сладко, или отидете в някаква хубава сладкарница или ресторант, някъде където ще ви го приготвят с качествени продукти, или просто си ги купете и си го направете сами. Това удобство, което имаме от пакетираните храни, лично аз не мисля, че оправдава здравословните ползи от това да избягате от тези трансмазни и да си направите сладкиш вкъщи с хубаво масло, с хубаво брашно, с хубави продукти, на каквото ползвате. И тук отново може да отворим една дълга тема, дали това е полезно или не, но вие знаете, че ние сме поддръжници на гъвкавата диета, че като цяло повечето неща, когато се консумират в някакви умерени количества, не са вредни, но случай не е такъв с трансмазните, така че моята препоръка е да ги избягвате, да не пържите никога нищо в изключително много олио и да избягвате пакетираните храни, ако можете да си приготвите сами разни изкушения и сладкиши. Това беше от мен, надявам се, че ви било интересно, надявам се, че лещата ми не размаза супер много лицето ми, както ми се струва, че се случи в един момент. Посетете ни във Facebook, Snapchat, Instagram, общото всички социални мрежи и до скоро!